А само преди един час министър на енергетиката, госпожа Петкова, ме уведоми, че са уведомили, че утре ще пуснат пресъобщението утре за един изключително мощен консорциум, разбира се, след като мине конкурса, но той за първи път обединява General Electric, Росатом и Фраатом, което е най-голямата френска компания, за АЕЦ Белене. Плюс диверсификацията с течнения газ, плюс диверсификацията за ползването на ядреното гориво. За първи път, за което благодаря, руската страна разреши на Вестингхаус да види техните горива какви са, за да можем да имаме диверсификация в бъдещето.